Здравейте! И какво? Паднаме с Legendary. Ако не знаете, тук имах два честа и е този в празният ми слот или инвентар, или както искате го наречете. Отворих фри честовете, отворих голден честа. Ще правя така. Фри честове такива и се опитвам голд чест. Ама аз си го отварям така бързо и гледам. What the fuck? Едно такова отсветено. Аз ще ви покажа картинката. Каква е Legendary? Отключих. Сега ще ви покажа. Еде бе. Бум! Излизах! Най-накрая. Legendary. Мислех, че супер сил ме е проклел. Как ли е благодаря на Other Things, май? Супер сил. Какво е това? Това не знам какво е. Е така, имам нов профил, нов такова. Защо иска такова? Добре, за залегване. Що ме иска? Си направим нов акаунт. Се пробваме, да. Следващи като късно. Това водещи приложения. What? Бесеница. Vivo.com TV Go. Twitch. 15-то място. Да. Twitch трябва да е на първо място. Не бе, аз пък това не. Дай в Clash Royale ходи. Сега дали ще стане? Джеймчета? Не. Какви са тези, бе? Не знам какви са тия. Не бе, коцакнах и аз. Се направя нов. И се върнем след малко. Хора не стана. Ще трябва чак, когато направя, когато не дойде следващия телефон. Чак, той има доста време. Той сега ме видя, че има валещо. Не. Много бе. Много станах ти. Беше къпска масия. Ма ти много го забавят, бе. Те двама го забавят. Забравя, че снимам. И днеска ще тестваме Ice Wizard. Това значи го тествахме. Сега ще го видите. Не знам какъв кадър. Ето го. Гледайте. Как снежинкиога. Гълетето му е много странно. Сякаш. Това бързо мега, якото че е такава.
И то си има, гледай, маняка беге. Ами сега. Изтегли. Мри ти, бе. Да, го гейм. Гумна. Без да исках спех на пауза. Мам, ето това. А какво имах на това място? Чакай си. Уизът. Ами дека ми е добър и без легендарито. Не знам. Айде време за батал. Но план. Ще го бия този така. 6 левел. Бачога. Аз съм 8, кога ме биеш, бе. Аз тък ми даваш преднина. Ай. Прецаках се. Стъгли, давайте. Знам, че можете. Сваляй много. Сваляйте. Много сваляйте. Поне уби луичката. Убия. Казах поне да убиеш луичката. Не я уби. Да, аз сега ще го спра. Аз няма с какво. Трябва и така стул. Пикам се, всяко в мен асфалт. Този дек ми е слаб. Абе, как има толкова много хапки? Гледайте, аз за уизък не мога да събера. Той са ми този колата, де. То скапания балон и този танк. Мабе, този е много голямо гумце. Сега да дойде това дъбъл елексира, ще го пребия. А пък ми е много ефтин дека. Колко ми е ефтин, направо. Той пуска едно и също. Аз кога му го спирам? Аз кога му спирам бейбито? Аз няма кога му спирам бейбито. Писна ми от този. Писна ми, идвай по-близо, бе. По-близо, бе, бейби. Нато. Бейби Нато. Знам, че можеш, бейби Нато. Двойния елексир дойде. Бързо влизах. Да, тук с Royal Giant. Събирай, бързо Royal Giant. Royal Giant, бе. Yes. Не, стига си да пуснем тук. Не. Няма да ти дам. Yes, бе. Тук мисля, че е по-добре. Точно ми пътни втората кола, не е честно. Абе, просто трябва да удра по личката. Добре, не удра по личката. Абе, се справи. Дай на един утър, бе. Това не е честно. Този игра не е честно. Този беше хакер. Той не играе честно. Той как има толкова капки? Не, праси друг дек. Този е скапан дек. Пък в него ще участва Ice Wizard, защото е ефтинчък. В този ще участва Балуна и Royal Giant. На торнадото. Да го видим дали да ще гръмна 2 въз 2 чи. Ой, той има легендари. Направо почвам с легендарито. Много ми дреме. Зътли го, защото да се слина също балон. Защото го забавя. Да, забавя го.
Да, бе! Абе, един миньон хол тука да се прави. Той бил много силен миньон хол, да, бе. Ох, мисля, че има гоблин ганг. Един гоблин бага, още така ще пусна. Бързо, лайс. Тош, майнака. Дай, още един път. Пазя рече, когато той пусне майнака. Ох, имам принц, не си го видях. Не видях, че имам принц. Моля малко помощ. Че нямам толкова летящи. Моля малко помощ за лавата. Ама той, не, така го придържа. Не го придържа. Това е доста умно. Да, те умни така. Почти не бяха. Аз ще пусна един принц, който направи. Рейч. Да, за кого пуснах рейча? Там да се прави киса. Лекетике, бум-бум. Лекетике, така. Сетих се една много силна тактика. Тези. О, ти са 6 лева килста. А тук са пребити. Ако може малко помощ. Че умирам аз. Яко и до сега. До сега много яко. Аз умирам аз. Знам. Да. Гледайте ги, бе. Той наша ще не плаче. Я гледай. Важен чест. О, да. Искам. Ако пак ми се падне легендари. Трябва да питам Валето на коя арена му се падна първата легендари. 1.5 арена му се падна крайбярата. А на мен скапа на карта. Много малко хелт. Медиум, спид. Сериозно. Аз съм 6-та арена, бе. Тото не е българин, бе. Да, той е... И то си има като мен това и това беше всичко от мен. И бай-бай. Бум!